За да приключим видеото, защото така е много хубав финал на касетката. Нали? Да не се изморите, момчета. Може ли всички гости, които сте тука, елате на танцика да приключим весело и щастливо. Усмивката на петия искаме да видим. И... Защото винаги жената мисли доброто на децата. Дори понякога да се доса малко и бащата. И за пепи са върбат прицовете. От дядото и бабата са поздравите. Дори нещо го ме нервират големите. Бате върбане, никога не са виновни децата те. И върба му носи името. Пожелаваме му само най-доброто. И за пепи големото братче да ни каче. И всички да рекат. Не е нужно дори да се доказва. Всеки знае кой бате върба. Знаеш ли как се доказва? Знаеш ли как се доказва? Като ти си добре, значи баща ти е успешен. Ти си неговото доказателство. Не ли не? Може ли да ви чуя? Пепи! Върбан! Върбан! Пепи! Върбанчо! Ой, върбанчо! Иване, а чому проти с една сихво? И е фотка. Така е, брати. Една снимка. Снимка, момчета. И аз искам да се снимаме. Всичките, разете горе за върбани, беби! Ето! От моите деца. Може ли да махаме на камерата всички за принцовете?